Турция влог. Guys, guess who got yassified? Welcome to our crib. Ето е стаята ни. Ето го кебапа. Много е добре. Ще стигнем ли до него? Ще стигнем. Избрал пашката ли бе? Ей, там момиче. Така, с Ванеса дойдохме 4 часа по-рано от нашия чекин. И сега ще се оправим да отидем на закуска. И това е първият етаж. Това са някакви хотелски стаи хора. И ние просто изставихме багажа тук. Ще се преоблечем и ще се гримираме по средата на хотела. Да, в тази. Ето тази столет. Anyway, remembers us now because we are definitely getting yassified. Guys, guess who got yassified? Нищо общо с преди 30 минути. Смисъл, вижте ни. Принцеска. В момента е 8 сутринта, да не кажа 8:30. Надявам се стигнем до мястото за закуска и те да работят, защото в момента улиците са празни, но в момента мислим, че е Курбан Байрам в Турция. Не сме сигурни, но ни предупредиха, че този уикенд хората са навън, хората някои места не работят и така нататък. But we're about to wait and see. Let me show you guys. Wow. Това е нашия квартал. Ние отседнахме в европейската част. Хората тук ме страшно много котки. Look at this. Us on our way to breakfast. Can't wait. Нямаме търпение да ви покажем каква закуска ще хапнем. Турска пълен спред в Балат, един много сладък квартал в Турция. Ако идвате, definitely visit. Ще ви го покажа. Много е цветен. Can't wait! Ето ни нас в Балат. Ако се произнася така. Уникално, сладко е, хора, всичко е много цветно. Ето е Ванеска. Само дето много ни духа вятър, но няма нищо. Така, хора, дойдохме. Мястото, в което ще закусваме, се казва Форно. И си взехме закуска за 2 и сега ще ви я покажем. Реално място, на което сме, сервират и опция бюфет. И може да си избираш точно какво искаш и колко искаш, и това е цялостния спред. Ние избрахме закуска за 2, просто защото ни се стори по-на оферта, но и така изглежда много добре. Мястото е много сладко и реално, както ви казахме, ние сме в първите 9 сутринта е, хората отвориха в 9 и ние дойдохме веднага. И смисъл, целият квартал е празен, няма никой, но сме много гладни, пристигнахме в 6. We are hungry. Хора, храната е тук. Hopefully more is coming. Ани, омага. Така, значи за 32 евро получавате хляб, има круасани, има домати, краставици, маслини, кашкавали. И всички тези сладки, шоколади, конфитюри. Мисля, че чакаме яйца също така. И... Много е вкусно. Познайте кой се наяве като куче. Ние. Но сега много ни се доспа, хора, страшно много ядохме, всичко си изядохме, вижте. Така, сирената, хляба, круасана, all the jams, тук бяха мекици, имахме и симит, който е много твърд, смисъл, вижте. Мисъл, хора. Твърд е като камък и не го изядохме, иначе всичко друго беше много добре. What do you think? I love it. Like, I feel fulfilled. Много сладко. В смисъл, вижте, навсякъде е цветно, не е толкова over touristy. В момента има много хора, но преди да дойдем нямаше толкова много хора. I promise y'all. Ето тук какви снимки си направих за Инстаграма, ако знаете. Да дойдете да видите. Къде ли тъчките после?
Влезнахме в турската версия на DM и имат Elite Song Choice, guys. So they know how to party. These are party people right here. Welcome to our crib. Ето е стата ни. Окей. Реално е доста малка, но сме тук за 3 дена и не искахме нищо too fancy, но е на централно място и е доста сладка. Това е. Honestly, it's very cute. It's really cute. Я да видим банята. Я отиди в банята, за да видим банята. Let's see. Това е нашата стая. Опа! Айде, вие ще видите първи. Първо вие, после ние. Окей. Тук съм. Да, и колко ни излезе? По 40 евро. По 40 евро на човек, 20 евро на нощувка? Да. Вау! Right. 20 евро на нощувка. Плащам с карта. Always. Защото очакват от тебе. That's not me. Girl, no shit. Здравейте хора. Гиви спи. Опитва се. Станахме, бяхме се прибрали малко да рефрешнем, тъй като както пътуваме, както стигнахме, сме спали само 2 часа хора. И един рефреш, отиваме за кафенце и после ще ви покажем къде сме се запътили на една много готина гледка и на една джамия. Отиваме към азиатската страна в момента в Турция, но е доста пълно, само гледайте. Гледайте какво става. Много хора, много народ, тъй като и аз и Ванеса, преди сме били в Турция, решихме да скипнем повечето забележителности, Хага София, Босфора, Дома Бахче, Синята джамия, Спайс базара, общо всичко. И сме решили да бъде главно food tourism на гледки, които не сме били преди. И това е май, няма нищо друго, което ни се прави. И шопинг. Искам да отиваме малко шопинг и нека видиме. Но да, просто много чил, лека почивка. Няма да се видя толкова хубаво. Diferentes tipos de baclava, ¿eh? Estos son de pistacho con otra cosa, aquellos son los regulares. Biraz daha boşaltsın orayı. Biraz daha boşaltsın. Haydi arkadaşlar. Haydi. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Buyurun. Какво си си харесала? Какво си харесала? Вадеми с шоколад. В момента сме в Хафиз Мустафа, което е страшно популярно и магазинът им е огромен. Просто огромно, от баклави до сладки, има много. Сега ще ви покажа. И са много добре опаковани, ако някой иска да направи подарък, this is the spot. Oh no, thank you. No. Има много хубави килими. Или не знам, само аз им ги харесвам. И тук вече мислим, че е джамията, но не знам дали мога да се снима в нея. Ето малко пазара, реално след часа всичко е много спокойно, няма много хора, не е бутаница. Ние искахме да избегнем точно това, тъй като просто не хареса места, когато всичко е overflowing с туристи и така нататък. И предпочитам отида, когато е по-спокойно. So, here we are. Искам само да кажа, че намерихме най-рандъм мястото, хора, in the middle of nowhere, но ядоха страшно много. Мисля, всички тук ядат и изглеждат local и решихме да си седнем и да ядем. This is, we think it's like local experience. Да, ето тук ще седнем на тези малки столове, но кебапа го правят на място. Даже ето там отзад, не знам дали виждате, но месят каймата, което е скандално. Месят каймата отзад в момента я правят и ще я да снимам да ви покажа. Нищо страшно много, но ето го кебапа. Kebap section. Allah baş kalmamış.
Изглежда много добре. Хора, изглежда брутално. И тук го пекат на място, все на жар. So good. Can't wait to try it. И слагат и чушки. Wow. Oh my god. Thank you. Chili, spicy? Yeah, I eat spicy. Is it really spicy? Yes. Oh, really? Oh, it's spicy. Oh, it's spicy. Дадоха ми да пробвам. It's really spicy. No, it's not that spicy, but... Ето го кебапа. Много е добре. Донесоха ни още чушки, които са много люти. В началото е много странно, в началото не са люти, къснето средата изведнъж човек почва да ви гори цялото гърло. Но кебапа е брутален. Хареса ми как всички сме посета на улицата. На мега рандъм място, не по някакви седи и всички просто ядеме. Това е. Стигнахме азиатската част и няма да ви лъжа, някаква голяма лудница е. Ще пресека както аз си знам. Мале хора. What's going on? Пълно е. Някакъв страшен ужас е, не може да се размине. Просто е... Скандално е. Толкова много. Айде да пресечем тука. Great. Да, айде към... Много сме и неориентирани, честно казано, но се случват много неща едновременно. Много е красиво. Успяхме да хванем малка част от залеза, но просто да седиш на Босфора, нали, на Босфора, на... Yes, wherever we are, it's so good. Много е красиво. Да ви покажа и на вас гледката, да не изпуснем. И on top of that, успяхме да си намерим и пейчица да седнем, така че е вип сепарето. Вип сепаре на Босфора сме си хванали. Но да, много е приятно, времето е топ. Много хора, не знам, риболова тук е доста популярен, тъй като където и да ходим и сме близко до реката. Нали е реката това? Да, винаги, like, all the people are doing this. I think they love fishing. I never got fishing because it seems so boring, but... И нашата гледка. Amazing, guys. Amazing. Нямате си на представа как успяхме да влезем в тази джамия в Истанбул. През най-рандъм входа, по едни стълби, даже не знам как стигнахме до тук, и излезнахме и това беше нашата гледка. И е напълно безплатно. В смисъл, скандално е. Полунощ е и пробваме турски сандвичи с риба, защото са много популярни. Имам страшно много herbs, много хубаво чили ойл. Рибата е много свежа, има леко лимонче, салата. Хора, брутално е. Yeah, it's good, thank you. Рибата е много вкусна. Рибата е уникална. Мале хора. Топ. Мъсен топ. Много добре. Отиваме на закуска, на една турска закуска. A few moments За жалост, later. нашата последна, тъй като те се прибираме много рано. Не много рано, но мислям, че на едно друго място. But you just guys, wait and see. Много се радва, но сме оцели брутално време. Мисля, слънчево е сутринта, в момента е 10 сутринта, by the way. So look at the sun, it's so pretty. Малък минус, искаме да ви покажем, че нищо не работи. Мисля, не знам, Нишанта сме в този квартал и абсолютно напълно нищо не работи.
А и събота и е 10 часа, 10:30 да не кажем. Хора, улиците са празни, буквално изглежда. Само ние. Надявам се мястото ни закуска да работи, because if it doesn't, I'm gonna be super mad. Но да, хубавото, че е спокойно поне, но е много странно. В смисъл... Look, it's empty. Стигнахме за място на закуска. Мисля, че това е първия proper Turkish breakfast, който ще имаме според мен и мисля, че е great experience. Тук съм водил 3 приятели и имат много голяма локация. Това е едната стая, заведението е много голямо. Не знам дали ще мога да мина да ви покажа. Sorry. Така, малко минавам сега, но заведението е огромно и ще ви покажа. Цялостно нямат меню, буквално е set breakfast за дама души, сервират ви много неща и сервират ви понички, сервират ви солени палачинки and they have their homemade jams which are made like here. И всичко се прави на място. Hi. Oh, thank you. Thank you for lunch. You're welcome. Thank you. Teşekkürler. So cute. И ще ви покажа цялостно като се видят всички неща, топлите палчинки, които носят, чая им, the jams. И после ще влезем долу, като реално ги правят, so you guys can see. Така, започва се. Това са хлебчета. Това мисля, че е палачинка с спанак. И ето този дип е pepper dip. Ето тук това, което ще бъде за чая ни. But this is really good. And it's warm. It's warm and crispy because they make it. Oh my god, pipni. It's really nice. Oh, can't wait. Breakfast is coming. Thank you. Okay, finish. Yes, finish. That's it. Enough. Now we're Please starving. move it your glass, please. Okay. And just leave it here. Thank you. Welcome. But this table. Guys, the gift that keeps on coming. И е all you can eat. В смисъл, като ви свърши нещо, thank you. Като ви свърши нещо, може пак да си го поръчате. Но честно казвам, получавате доста неща. This is my favorite place. Genuinely. О, идва жената с джамовете. Hi! Would you like to try our homemade jam? I can have the choice. Sweet cremak Okay, best. With this donut, perfect match. Okay, thank you. Огромно, страшно количество храна. И всичко, от всяко на нещо може да поръчате рефил, няма никакъв проблем. Тези палачинки, аз бих се върнал тук само за тези понички, наистина са любимите ми и винаги ги помня. Добре ли са? Да, много са добри. Класно, като... Това е ново, миналия път го нямаше, by the way. Много неща са се променили, но главно е това. Поне малко хора, all you can eat breakfast buffet. И ще пробвам с Thank you. Yeah, thank you. Yeah, yes. Thank you so much. Silicone cheese wraps, and they're fresh made. Evet Ayşe abla, portakalları ver bana. Всичко е много топло. Това още е топличко. Тук може да видите жената как прави палачинките. Всичко е свежо направено от хляба. Сега слага пълнеж. Мисля, че това е potato. Да. Potato paste. Hi! Oh, thank you! И изглежда много добре. И всичко, което сте яли долу, реално от самите джамове до маслини, всичко може да слезете на първия етаж и да си го купите. Аз съм идвала тук няколко пъти и много ми харесва ето това тахини. It's really good, you guys should try it. И са опаковани много сладко, мисля, че всичките са някакви домашни сладки техни. И самия чай май, това е май чая. Да. Има цял сетове. Има се цели сетове. И да, сладкото им от ягоди, моласес, не знам това какво е. Но да, много е сладичко. И от същата страна също имат. Искам да ви покажа каква опашка има, хора. Това опашката. Ние дойдохме по-рано. Рано дойдохме в 10 сутринта и нямаше никаква опашка, но това за нас цялото
хората се ядат тук. Много е популярна. So you should try it. И нямат меню, сервират сет закуска, която е за двама души. И тя струва 26-27 евро на човек. Скъпо е за Турция, но наистина много си заслужава. So good. Няма да е почивка без едно матча лате. You know us. Буквално на 5 минути от брънча ни. Мале хора. Обожавам. Мръсен топ. My day can start. Така, на Таксим Square сме. Страшно много хора. Допреди бяхме в онзи квартал, показаха ми две тотални различни неща. Отиваме, жива душа няма, нито един магазин не беше отворен. Сега нямаме разминаване. Честно казвам, тези туристически места, трябва да се видят, да съм виждала и се чуя дали мога да ги скипна. Ванеса си хареса. О, Миша! О, мага, Миша! So guys, you're gonna see me with this really soon. Влязохме в магазин, който явно е Korean stuff, only Korean things. Така само ви рейтна, да ви рекомендна. Ето този, like I swear to God, ползвам го от 2 години. Уникален е, на Миша Foaming Cleanser. Много е добър. Hi. Thank you. Много добър този клинзър и има много. Имам почти всичко, ползвам с почти всичко на Миша. Да видите вие малко свят. Видохме на галата, уникално, но пак много народ. Няма да сядаме, много бързаме, закъсняваме, малко сме назад за трафика, но общо взето Сан Себастиан чизкейк, виждате една кула. This is pretty much it, guys. It's maybe worth visiting. Така, малко съм стресирана, because we need to go. Това беше. Oh, I'm so peaceful. Okay, again. Сега ще правим маргарита. Показвам ви как се правите маргарита в хотела. Трябва ви лед, много лед. Едно шише. Дали си пипила в България, но просто в Турция никъде не продават коктейли, няма хубави барове, т.е. или са много скъпи. Така че ще се придринкнем ето така. Let's go. Опа. Ето хора. Или ще правим маргарити. Hey. Слагате лимонов сок or lemon, whatever you have. Топ. И Final straw. 1 shot of tequila or more. Сега го отворим. Не мога да се оправим. Или ще се оправим, но... Сипвам ли? Да, сипвай. Колко? Един, стига. This is gonna be nasty with a Pucci outfit. Има много хора, има автобуси, калашници, не знам какво се случва, но аз трябва да пишкам и той! Всички! Има едно кание ще направим тази вечер. Ще стигнем ли до него? Ще стигнем. Girl, и ти може. Пишка ни се на кучета. We can't. We cannot wait. It's urgent, guys. We need to pee. What's up? Бел пашката ли бе? Ей, там виждаш ли хората? Yo, what the fuck? We're cooked. Yeah. А сега пика сега. На пъти. Down,
мале хора. Един от най-добрите концерти, Беше на които съм беше била брутално. брутална. Нямам думи в момента да опиша колко беше брутално това. И сме сумати хора и вау. Just wow. Like speechless, guys. I don't even know what to say. Излизаме. Сега трябва да се срещам с Симо. Ходиме от едно 10 минути на просто нашата секция. Значи стадиона е много голям, първото, което е. Да стигнем до нашата секция, ни отне едно 15 минути, ходиме пеш, даже не се шукваме. И се разбрахме с Симо, че има after party някъде тук и ще отидем от тях, so we're going now. Но като цяло е много народ. Много се ходи, но е окей. Не е някакво опасно да се бутат хората. Всичко е много телевизовано, продават се кебаб и дюнери. Ще си хапнем и ние, ще видите. Просто уникално.